го обаче на избирателите. Това са избори наистина за бъдещето на България. Това са избори, които ние можем да ускорим времето, да си спестим 3, 4, 5 години. Не можем да останем безучастни. Трябва да предадете това усещане за тревожност на колкото се може повече хора. Защото основното послание на управляващите е, че изборите нямат смисъл. Винаги като дойдат на власт, се опитват да внушат това. Всичко е предрешено, няма смисъл, те не са важните избори. Не, изборите са важни, ние можем да се представим много силно на тях и след това на есен пълна промяна на властта в България. Това трябва да бъде нашата цел и нашето послание. Благодаря ви и поздравявам никога многобройното, но винаги много влиятелно университетско лоби, нашите приятели, защото аз все пак съм и университетски преподавател. Да не забравяме и този най-хубав български празник. Благодаря ви. Деня за размисъл. Използвайте го и него. Благодаря ви.